Време за политика. Знаете, опозицията иска вот на недоверие, говори за провал в сектора за сигурност, смята, че властта не се справя, дава примери и инциденти с загиналите български пилоти и случая Пелов, който, знаете, избяга от затвора, не беше заловен, беше убит в центъра на Ботевград от човек също така с минало в средите. В студиото са Тома Биков, Добро утро, и Крум Зарков, представители на управляващата партия и на опозицията. Господин Зарков, защо искате вот на недоверие, който знаете, че няма да мине? Каква е играта всъщност? Няма игра, освен ако не наричаме парламентарните правила и конституцията игра. Ние сме длъжни... Политическа игра. Добре. Ние сме длъжни да заявим, че правителството търпи провал в една от ключовите си сфери на компетентност, осигуряването на обществен ред и сигурност. Заявяваме, извинете, нашата позиция аргументирано и съгласно правилата, а оттам нататък всяка политическа сила трябва да поеме своята отговорност и да се позиционира. Това има няколко аспекта. Първо, ще фокусира дебата там, където му е място. Само последните три репортажа в днешното ви предаване показват каква е средата на сигурност. От дрифтовете в училища, през състоянието на армията, до условията и рисковете, пред които са изпратени градичарите. Обаче не са проблеми на последните няколко години само. Никой не казва. Мисля, че невинни трудно ще намерим. Кога става дума за състоянието на армията, за състоянието на сектора за сигурност и изобщо, невинни сред политиците трудно ще открием. Разбирам ви напълно. Това не става дума тук да търсим виновни. Въпросът е само един. Сегашното, това правителство, има ли способност и компетенция да се справи с тези проблеми? Ние мислиме, че последната година дадаха достатъчно доказателства, за да може да кажем убедено не. За това става дума. Правителството според вас не се справя и трябва да си ходи, нали да. Така? Това казвате ви. Това казваме. Защо тогава не се опитате поне да направите така, че този вот на недоверие реално да се случи? Защо вие казвате правителството да си отива, в същото време не търсите подкрепата нито от ДПС, нито от ВОЛЯ, от другите опозиционни партии, които може би пък биха подкрепили? Всяка една от партиите, както вече казахме, че ще трябва да се позиционира. Ние нямаме нужда да търсим предварително съгласие и одобрение на никого. Остава усещането за опозиционна игра. Ето това е. Това усещане, опозиционна игра. Това усещане съществува преди всеки вот на недоверие. Разбирам го напълно, но искам да повеста нашата логика. Ние се борихме много, за да имаме голямо представителство в този парламент. Имаме 80 народни представители. Това е точно толкова, колкото трябва, за да се поиска вот на недоверие. Една трета от народните представители. Ние спечелихме нашата независимост и нашата самостоятелност и за това се възползваме от нея. Разбрах ви. Господин Биков, поне част от аргументите на опозицията за проблеми, за провали в сектора за сигурност, не сте ли склонни да приемете и да признаете? Не, ние сме напълно наясно, че има проблеми в сектор сигурност и не само в сектор сигурност. Има комплексни проблеми. Нашия проблем с вота, разбира се, че опозицията има право да иска вот на тема, каквато прецени. За мен от вота би имало полза, ако имаме сблъсък на някакви концепции за сигурността. До момента аз не съм чул някаква, кой знае колко по-различна концепция от нашата по отношение на МВР, дори ако щете. Да, констатират се проблеми, включително и тези случаи, за които те говорите. Те не искат нова концепция, те искат да си ходите. Това искат. Не е верно, ние имаме нова концепция, смея да твърда. Но с вота на недоверие вие искате правителството да си ходи. Вие казвате, те не се справят и затова нека си ходят. Така, казваме това, но смея да твърда, без да прекъсвам господин Биков, че ние имаме нова концепция, която изложихме още по време на обсъждането на бюджета, както и настояваме за спазването на обещания, които те са давали пред своите избиратели. Спомняте си във всяко село полицай, нали? Да. Спомняте си 6000 полицая новоназначени. Спомняте си онези 100 милиона, за които настоявахме да се дадат още по време на бюджета и които след това бяха обещано не знае си откъде. Тоест, ние имаме и политически различия, които ще може да обосновем на вот. Да, но нека Тома Биков си завърши мисълта. Значи, първо и ние сме съгласни, че има недостиг на служители в МВР и постепенно се опитваме да ги наберем. Но това не е нова концепция. Че трябват сериозни промени. Аз съм съгласен, че трябват промени и в същото време смятам, че тези промени трябва да се правят много внимателно, за да не бъде
поредния случай, в който така се занулява всичко и почваме от начало. Защото според мен и това е един от комплексните проблеми. Вие се провалихте напълно, давайте да разрушим всичко, дайте сега да съкратим хора. Така се случваха нещата много дълго време. Персонални промени трябва ли да има според вас? Аз не съм човека, който определя екипа на правителството. Това е друга власт. Кажете като български според депутат, справя ли се министъра на вътрешните работи? Според мен министъра на вътрешните работи, аз казах и в друго предаване, понеже всичко се завъртя около последните случаи. Те са много показателни. Ама, вижте, имайте предвид, че когато, понеже и аз съм бил съветник на министър на вътрешните работи, на предишния, имайте предвид, че министър на вътрешните работи не винаги може да каже всичко, което знае. Това трябва да бъдем... И аз за това съм против да се иска вод за конкретен казус. Ако се иска за политика... Обаче, ако се върнем малко назад към това, което ние знаем... Помните ли случая с момчето в Борисовата градина? Да, разбира се. Една година МВР беше обвинявано, че не работи по този случай, че се проваля, че не прави нищо. След една година се разкри случая. И тогава можеха МВР да кажат какво са свършили и че през тази една година не само, че са работили, а са работили доста добре. Последните примери съвсем не са в полза на МВР и на действията. Аз не съм запознат с действията на МВР и никой не е запознат с действията на МВР. Не, дайте да видим това, което знаем. Пелов бяга, не го хващат, отива на място, където се предполага, че може да е, и там не го намират. Отива, крие се при хора, при които се предполага, че може да се скрие, и там не го намират. Обясняваха ни Барда, си сложил качулка свичер. Беше убит в центъра на Ботевград. Беше убит от човек, който носил нелегално оръжие. Пък казвал в полицията, че се чувства застрашен. Това е анализ, който трябва да се направи на ниво професионално ръководство и изобщо работа на този сектор за издирване. Аз съм абсолютно съгласен. Ако има пропуски, те трябва да бъдат анализирани и трябва да не се допускат повече. Добре. Но това не е въпрос на политическо ръководство. Едва ли има министър на вътрешните работи, който да не е минал през подобна ситуация. Тези ситуации, МВР е наистина министерство, което е подложено на непрестанен натиск, и то е нормално да бъде така, а в същото време няма възможност да обясни всичко, което знае. Това е една много неизгодна позиция. Такива когато започнем да превръщаме подобни професионални казуси в политически, тогава рискуваме да нанесем поражения още по-големи. Професионалните казуси са проблем на всеки един от нас. Нали? Сте съгласни точно с така. Това? Ние се съсредоточихме върху Пело, но забравяме, че първо неговия сакилийник още е на свобода. Мисля, забравяме, че никой не го забравяме, че имаше масово убийство пак от отклонил се престъпник около Нова година. Имаше убийство на мащабен бизнесмен в центъра на София. Това са все инциденти, които са поставени един към друг. Всеки един от тях би трябвало да коства оставката на министър, но взети заедно са вече въпрос на политическа отговорност на целия министерски съвет. И тук има много политика, не съм съгласен. Не става дума само за професионалното ръководство. Знаете ли, например... Бяха направени промени в областната дирекция. Вие знаете това, персонални промени. Да, областната дирекция е била наполовината некомплектована с хора. И сега им махаме началника. Не съм сигурен дали той е виновен или не. Може би да си носи дисциплинарната отговорност. Но в парламент ще трябва да говорим политика. А политика е, например, 19 промени в закона за МВР от 2014 година на сега. 19! Което показва ясно, че нито знаем на къде вървим, нито на къде отиваме. ГЕРБ казват същото за вас. ГЕРБ казват по времето на Михаил Миков, по времето на Пламен Орешарски, структурни, кадрови, рокади, реформи. Пак до никъде. Времето... Аз пак ще ви попитам и двамата. Вие смятате ли, че има някой невинен, когато става дума за провалите и проблемите в сектора за сигурност? Аз пак ще ви кажа, че не става дума за виновен и невинен. По времето на Пламен Орешарски беше прият изцяло нов закон за МВР, същия, който е променен 19 пъти от тогава, за добро или за лошо. Предполагам, че колегата има едно становище, аз друго. И какво от това? Какво от това? Не се видя какво от това, тъй като закона беше 19 пъти променен. Пак ви казвам, връщане... Да, сигурно всички имат някаква вина за сектора, както и уважаваният бригаден генерал каза за друг един ключов сектор отбраната преди малко, че реформите се изразяват в рязане. И тук правителството на ГЕРБ 1 е... Айде, не световен, но български шампион в рязането на разходите за отбрана, например. Въпросът е, че правителствата на Орешарски и на Станишев си отидаха. Те получиха своя вод от гражданите. И една от причините е, може би, именно това. А сега трябва да дадем вода на сегашното правителство, на това, което е в момента.
И тук няма място за двоен стандарт. Чудя се, или се справяте и можете да управлявате, или не и трябва да си отидете. А само този за 19-те промени, защо са направени част от тях? Тогава имаше, между другото, различна концепция за управление на МВР по времето на Орешарски. Тогава ГДБОП беше изваден от МВР и беше пратен в ДАНС. И благодарение на това една година ГДБОП не работи. Така че, но това беше друга концепция. Сега концепция беше ГДБОП да не бъде в МВР, а да бъде в службите за сигурност. Друг е въпросът, какъв беше ефектът. От това ефектът беше, че скочи престъпността. Никога няма да разберем, защото не му дадахме време. Всяка такава рязка промяна не се знае. Изобщо, когато говорим за промяна, трябва да си даваме сметка, че промяната не винаги води към добро. Понякога промяната води към лошо. Така че ние трябва да стремим не само да правим промяна, но и тая промяна да бъде за добро, което е по-трудно. Това е, че лесно се променя. Друг политически всичко. Аспект, ако позволите, от цяла година полицаите протестираха. Надзирателите в затворите също. Никой не ги чу. Никой не им даде това, от което се нуждаят. Диалога все още е много труден там. Това е политика на работа на тези... Знаете, средства допълнително бяха отпуснати. Аз по-политически, на финала на нашия разговор, ще го сложа на по-политическа плоскост. Чуя се дали този вод всъщност не е еднакво удобен и за управляващите, и за опозицията. Малко да се разграничите и малко да си припомним кой е управляващ, кой е опозиция. След последните няколко случая, в които демонстрирахте такава близост, че сигурно много хора като мен са се питали... Има ли опозиция? Кои са управляващите? Случая Белене, модернизацията, средствата на армията, нещо срещу което вие от БСП доста време бяхте против, изведнъж подкрепихте средствата, едни 3 милиарда. Та, чудя се дали това не е цялата игра, извинявайте, знам, че не харесахте тази дума. Не, тя е ваше право, има елемент на игра, сигурно. Вижте, по отношение на Белене, ГЕРБ взеха една позиция, която ние заема от години, че този проект е необходим и трябва да бъде направен. Сега би било напълно, как да кажа, неадекватно, след като 10 години сме ги критикували за една позиция. Впечатляващо мнозинство, 171 гласа, рядко можем да, ние така, продължаваме да защитаваме на такова мнозинство. Продължаваме да защитаваме необходимостта от АЕЦ Белене. И когато ГЕРБ кажат, че и те са за него, ние не можем да почнем да казваме, че въпреки вече... Въпреки това, за Белене изречени имаме изменял различие. И не само за Белене, и за армията. Въпросът колко обаче, да че когато не аз по държа проекта. Да го кажа, когато се постигат базови консенсуси по стратегически теми, за мен това не е лоша новина, това е добра новина. По-добре е това, отколкото по стратегически теми да нямаме консенсуси и това да кара нашата държава в една година да изглежда по един начин, друга година да изглежда по коренно различен, което ни прави несериозни в крайна сметка. Добре, благодаря ви. А за другите неща имаме доста различия. Да, Крум Зарков и Тома Биков, продължаваме да следим темата с вота. Той ще бъде внесен, така че ще проследим и дискусиите и гласуването по него.